Руският външен министр Сергей Лавров заяви, че Вашингтон подкрепя провокациите на Вселенския патриарх Вартоломей срещу Православната църква на Украина. Такива действия, по думите му, са нередни навсякъде по света. Лавров е убеден, че самата украинска Православна църква няма намерение да обърне гръб на руската. Според Лавров, всички тези, които обвиняват редовно Москва в натиск, действат по същия начин. Руската православна църква сравни ходовете на Украина с великата схизма от 1054 година, която разделя западното и източното християнство и предупреди, че те могат да доведат до необратим разрив в световната православна общност. Говорителя на руския патриарх Кирил заяви, че Константинопол е прекрачил червената линия, отменяйки анатемата срещу Филарет. От руска страна заявиха още, че се противопоставят на всичко, което води до разделение на православната вяра.